Последния ден на юли ще бъде даден старта на третата поредна проява Лудогорски маратон. Той ще се проведе в зоната за отдих Пчелина. Състезанието по трасе от 42 км ще бъде по черни пътища и пътеки. Организатори са Дружество Зелена стъпка и Община Разград. Ще предоставим вилата, забележете, този път възмездно за ползване. Предоставяме високопроходим автомобил, който да бъде на разположение постоянно по трасето, ако възникнат някои проблеми. Електричество, палатков лагер сигурно ще има. Трасетата са разработени, влизаме малко и в Търговищка област. Значи, трасетата са разработени в местността Пчелина и в района на Разградските височини. Това е хубавото, че този маратон е типично планинско бягане. Планински маратон. 1000 метра денивелация, това е може би повече, отколкото беше витушкият маратон с денивелация. Така сме разработили маршрути, че в моменти самите отсечки, самите трасета, може би някъде ще се бутат и колелетата. Защото е доста стръмно, а за бегачите не. Направени са подобрения по трасето. 11 км пътеки са приведени в годно състояние за маратона. Към момента са се записали 194 души, като очакванията са да станат над 200. За бягане са 10 км, 21 км и 42 км, което е маратон. За колоездене 21 км и 42 км. Дуатлона е първо колоездът 42 км, след което бягат 21 км. И тежък дуатлон, който е 42 км колоездене и веднага след това 21 км бягане. Тази година в състезанието е предвидено и 2-километрово трасе за деца-участници.